Това е, не знам кой епизод всъщност, изобщо няма да се опитвам да отгадам кой епизод е, но е на Клан си нямам идея защо правя този епизод, поради много причини, че вече го записвам втори път. Така, видях какво в Кланкаста. О, валките, yes. Точно каквото пожелах за рождения ден. Пожелах, така. Вече съм 60 лево, Air Defense вече съм апгрейдвам и апгрейдвам, нали, за пеката след един ден и 11 часа. Арми кемп и една мина. Това е което правя. Помежду другото на Boom Beach има много скоро епизод. Ще направя 2 лайф атаки, малък епизод, но какво такова. Искам да направя някакви 3 звезди на някого, но не знам на кого. То пък не съм сигурен дали ще мога изобщо и 2 да му направя. Той има изи база, ама не имам хубава армия. Имам фарм армия. То е слаба фарм армия. То се струва. Обаче, щом това му е средата, значи му донейтват. Не. Аре бе. Това е повече от лесно. Откъде обаче да нападна? Да видим как се развива атаката, защото гигантите вече са мъртви. В принцип, ама да видим. Все пак може да имам някакъв късмет. О, те валкирите ми много добре се справят. Браво, валките мои. Добре, че исках от клана ми валкири, че иначе тази атака ще е най-лошата. Чак пак най-лошата не бих казал, ама нямаше да е много добра. Тъй. Дори 2 звезди ли няма да има, Това е шега. Не гледайте, че имам 3 такива, винаги ги правя без звезди. Като за ретард, като за мене, като мене бива. Тъй. Тъй. Яде да видим. Сложим. Чакай да си видя армията. Не е много добра според мен. Но така да се прави 30 секунди. През това време ще покажа дефенси и атаки. Имам една много готина атака, Да, както видяхте. Дали са ми Бепце Дракон. Ето го Бепце Дракона. Сега като мре това. Ето го Бепце Дракона. Общо взето той ми направи играта горе-долу. Защото беше рейджиното копеле и... Общо взето да. Уизарди от църкво. Това няма смисъл го показвам. Ще ти покажа това с 3 лайтинга. За какво съм учил 3 лайтинга? Ви си пари по-точно. И аз имам пек. Когато му убива половината уизове. Това е sad story според мен за него. Аз винаги правя така, че кланкаста ми да атакува неговия кланкаста, но... Щом пича не му трябва да атакува. Добре. Той ще е сам шеф на шефа. То много съм подсрал обаче. Те дадоха ми, обаче аз искам да покажа всичко така. Да, тук такова спека, мисля, че това го имаше на клип, който не можах да кача, защото YouTube са говна и не ми дадоха. Това ще е някаква много лоша атака. What? Това моя атака или...
Аз атакувам, добре. Много лоша атака от моя страна. Да, спомням се от тази атака. Да, и сега може да взема тази хаос пек. Това беше много глупо. Пеката реши да не атакува там, където трябва. И тук някакви ретарски атаки и още взето много атаки съм правил. What? С гоблини. С още гоблини. Ама по 300 000 ресурса. Но ще направя втората атака. Уха. Просто ще го ограбим. Няма какво толкова да го мислим. Нали? Да, мините му пълни. Просто го ограбих. Опа. Даже. Общо взето този пич, просто искам да го ограбя на макс. Ако може да взема една звезда, би било хубаво, въпреки че особено ми пука, честно да си призная. Ой, все пак почти ще взема една звезда. 48% я му взех към 200 и 200. Бева. Ами, това ще е от епизода най-вероятно. Много маничък епизод, ама другия къса прецака е много малко се ядосват. Да, такива. Чайте да им направим само това. Кажете хай на YouTube. YouTube? Също. Не е валки, брат, сори. Чай, сега ще направя. За да YouTube. Само изкет. Един маг. Опа, не, два мага. И сега ще сложа валкито да се прави първо за тебе. Правя... Валки... Да, хора, това ще е за този епизод. Малко така ретардски, ама сега ще снимам на бомби, че имам много да показвам. И чао!